Здравейте хора, аз съм Добър и днес искам да ви покажа нещо, което може да се нарече историк или де да знам, просто нещо свързано с фанта в България и в цяла свят. Така, и това нещо е, ето имам снимка на фанта, новата реклама, това е там деца говорят за тинейджери, тя лабала глупости, схващате. И съвсем странно в новата реклама виждаме ето това. Това е зелена фанта. Погледнете, вижда се зеленото в самата фанта. И отзади виждате ето тази фанта, която е странно, вижте как кенчето отгоре е бяла, да знам. В Coca-Cola Zero, може би това е Fanta Zero, нещо от сорта, да знам. И на мен ми се струва, да знам. Само че най-интересното е ето тази червена бутилка. С жълта капачка отгоре. Оранжевата. Сега ще ви обясня малко повече. Не че знам нещо повече, само че аз изграждам. Да. Бала. Представям си някакви работи, схващате. Така. Ето така, затварям тук. Така, и тук виждаме кофа с портокали. Така, ето това са всички фанти, които се взели в момента на пазара в България. В бутилки 500 мл. Но ние забелязахме и червената, която е... Тая червената фанта явно се очаква да взе. А ето тази фанта я намерих в български магазин. Да я знам, в русенски магазин по-скоро. И тази фанта е екзотик. Не че нещо, но... беше си вкусна. Цвета е точно ето такъв, само че... Тук, този цвят... Ето тази зелена фанта не е такъв, защото... Да я знам, тук не е екзотика, тук е... Raspberry и... Passion fruit, нещо от сорта. И... по-скоро... нямат... нищо общо тези двете фанти. Все пак... Но... все пак, ето, намерих откъде е дошла розовата фанта и какво ще е кенчето. Значи, това е розовата фанта, която явно ще изгрее в България и тя ще е с Apple and Sour Cherry и просто, да я знам, че е някакво истерекче. Да знаете каква е следващата фанта, която може да излезе. И също това с зерото, в смисъл, да я знам, може да има фанта зеро или не знам. Но, и общо взето да. Така. Какво друго искате да покажа? Да. Така. Ето това са... Това в момента сме в оригиналния stand на Фанта България. Това са всичките 4 оригинални вкуса на Фанта, които в момента са изрезли. И това беше последния. Фанта Madness. И също фантата не е синя. Да я знам, катримона. Нещо от сорта, такова жълтеникъл. И общо взето... Тук пише съставки тя обала. Имитирана серия. Вижте какво значи. Което значи, че няма да има много. Схващате. Но, общо взето, това исках да ви кажа. И да ви кажа, че на морето ще има влогове. Аз заминавам на море наскоро. Така че ще има влогове там. И, аз на морето ще ги снимам и като се прибера в Руси. За 3 дни сме на море. Ще ги... такова, ще ги махна. Ще ги кача, ще ги махна. Аз какви ги говоря. Добре хора, това беше от мен. Надявам се къпа да ви е харесал. Да дадете по един лайк. И да се чувам добре, защото все пак съм с новите слушалки. Които вече не са толкова добре, защото да, се тая. И ще се видим в следващия крепери на морето, да я знам просто. Ай бъ.